Здравейте, прекрасни хора! Днес ще говорим за нещо, което всички сме усещали. Онзи момент, когато нещо, което в началото ни е било много интересно и вълнуващо, изведнъж започва да ни се струва скучно и дори механично. Защо се случва това? Как мозъкът ни реагира на новото и как да запазим усещането за интерес? Когато възприемаме нова информация, мозъкът създава нови синаптични връзки. Това са невронни пътища, мрежи, които ни помагат да научим и разберем съответната информация и опит. В този процес се отделя допамин, който ни кара да се чувстваме мотивирани и заредени с енергия. Но с времето, когато вече сме свикнали, тези връзки стават утъпкани пътища и допаминовата стимулация намалява. Това е механизмът на адаптация. Защо новото става скучно? Мозъкът ни обича да пести енергия. Когато нещо вече не е ново, то се превръща просто в рутина. Мозъкът автоматизира действията и започва да търси нови стимули. Например, когато започнем нова работа, в началото всичко ни е интересно, колегите, задачите, дори обстановката. Но след няколко месеца същото това място може да ни изглежда предсказуемо и скучно. Как да върнем интереса към познатото? Добавете нещо ново към това познато. Например, ако спортувате, пробвайте нова програма. Ако работите по един и същи проект, въведете напълно нов подход. Бъдете по-осъзнати. Вместо да правите нещата рутинно и механично, опитайте се да се съсредоточите върху тях. Ще усетите разликата. Търсете предизвикателства. Мозъкът ни обича да се учи. Когато се поставяме в нова ситуация, събуждаме допаминовата система отново. Накратко, мозъкът ни е гениален, помага ни да се адаптираме, но и понякога ни кара да се отегчаваме. Надявам се това видео да ви помогне да разберете по-добре как да запазите интереса и да върнете вълнението към живота си. Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала, за да не пропускате новите теми, които подготвям за вас. До следващия път!